Здравейте хора, аз съм Decay Monster 05. Сега снимаме Minecraft Survival. Нека да се намалим чунковете. Така. И в този Survival общо взето ще оцелявам това, какво да се прави. Игра на нота веса 1.8.1. И се старая да не кашвам микрофона. Няма да се го чули. И тук ще заради терена има една лоша новина и добра. Че няма наоколо дървета, но наоколо има овце. И наоколо има такъв план, където може да се намери все. О, вярно, че даха храна, бе. Къде ми гледам? Тук, надявам се тази поредица да е до охрана, бе. Тази поредица да се развия, да превърти на Minecraft. Може да пишете в коментарите име на Survival. Аре, бе. Добре, аз мисля да тръгнем на там. Ето тук е някъде му спална. Думата има някъде дървета. Ставаш целият терен да е така. Но... Ето тук. Без дървета, ама има дървета. Има дървета. Спасени сме. Има дървета и има. Въпросът ми дали има село. Може да чуете музиката, като съм сложила. Ще има ли в описанието, нали? Боже. Плаша ми след тази кашница. Да много тръпвам без. Само вид. Дай ли сироп? Сироп. Нека да отговорим на... да си запитам въпроса и да си го отговорим. Най-бебешки на елементарен въпрос. Защо мама се нарича мама? Това е най-често. Защо мама се нарича мама? Не знам, нещо да кажа. Кукушка! Що убия? Раз! О, преди се убиваха с един удар. Ама аз го правя, не бах чудно. Каш. Ще се изкаш. Ще се направя пещ. Защото тя да печем храна. Искам да се пусна на изи. На! Чак сега ли? Тук ще изпечем малко коло. С това време бих си направил
академия. Поне да е малко търводен. Да всичко. Мисля се направя меч, защото... защото нямам. И ако дойде нещо... го убия. Тук... Фарминка... Респект. О, не. Точно да стигна. Бе, аз пак се огледам за село. Защото вероятно е да има едно там. Ето го, че има къде живее. Добре, аз кашам повече от да гледам. Мисля, че... Това е много яко! Направя торч. Мислях, че бъгнах печката. Бъгнах печката. Добре, от тук кашле. Реален се от себе. Генерирай се едно серце. Не искам море. Съм казал море. Село. Знаеш кога село? Мина. Каква това са най-хубавите мини на света. Просто не съм виждал такава мина. Ако кажеш съм доста. Защото ако съм доста, просто ще се гръмна. Май съм много. Типа, тикаш ли с мен? Много струса, разбира се. Както винаги. Мекучето. Ядосана ли? Ядосана ли? Мисля, че се мисля. Капят се. Забавя. Не се пипа. Да. Кой убил Дайч? Кучетата. Кой го? Бръсти кучета. Искаш ли това? Благодаря. Значи ме следваш ли? Ако също се пък. Тук може да ме? Знаеш. И да. Не си чувство да земя. Това е тепа! Защо?
4 за 100. Ого, там има още. Шугаркейн. Има друго островче за друго островче, което е по-голямо, значи е цяло остров, което е по-голямо. Толкова ли искат да е остров? Лягаме! Този твърд открит е пътешествие. Мислех, че има някаква мина, някаква така сара. Просто направо. Тук не ми харесва нещо, затова че направя. Странно ги не вижда, но кокошко. Да. Котико. Ще паузна клипа, докато намеря нещо хубаво. Паузна клипа, ама не съм го пазнал, защото намерих кафява. Вече го паузна. Намерих кафява овса. Забелязах, че това е полуостров. Добре, открих, че не съм на остров. Като има планина, значи не съм. Това е доказано. Затова вече няма какво да ползвам клиповете, докато не летвам. Тук силно вървях. 15-20 минути. I make you call. Искам да... Ако видя това... Ще видя на клипа, не е било крипър. Тук е било, ще ме интереса. Добре. Продължаваме. Да, добре, има и друг бан. Вече съм сигурен, че не сме на остров. Защото ако бяхме, не ще да спра клипа и да направя друг клип. Това е често да правим от мен. Я бе колко е часа. Още имам време. Защото трябва да уча един стих. Пак ще кашлям. Ще уча един стих, значи сега. Значи... Казвам. Айде, куче си умърсева. Значи... Хей, другари, сурвакари, хей, юнаци с кълпаци. Кажете ми те чуват. Готвих чай, обаче е топъл, като изчиня да го изпи. Добре. Защото сега е много топъл. Защото чувам, че доста кашляш. Еми. Като чай ще ти помогна. Какво прави това там? Мета. Добре. Като ми донесе чай, спря се лага. Какво правите, мадяци? Прекрасно. Кажи ми, че имам поне гейм мод. Аре, булете! Ще се гръмна.
Този чай ми провали съда! Добре, ще се върна, като се намеря айтемите. Намерих си айтемите! Значи, как си ги намери? Първо, то от едно време, гледах си клиповете, т.е. гледах клипът, който бях заснел и го намерих. Това е постижение за мен и то става ден, не цяла нощ. Както виждате, тук съм пропущал на гейма, чакайте. И доста време отне, за да се намеря това айтемите. Но хубавото е, че ги намери. И тъп крипър, пък казвам на кирката ми. Чакайте. Добре. Мисля това да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Може да се абонирате, дадете лайк на клипа. И да се... Пак казвам да се абонирате. И мисля другия епизод, т.е. той ще бъде следващия или не знам, може пък да е на Random Minigames. Мисля къщата да се построя... да се построя... тук. Някъде тук. Доста ми отива. Ето тук е идеално. На плажа. Добре хора. А беше за клипа, надявам се да ви е харесало. Може да се абонирате, да харесате клипа и довиждане.